следващите 2 часа до 13 часа ще отделим внимание на борбата с заболяванията, но как този проблем се решава в Италия. Организатор на представенето е Примавет София ООД, също съмишленици още от първото изложение, пчеларско изложение преди 14 години. Лектор е професор Джовани Формато. Много ми е приятно, че вчера и днес много млади научни работници представяме в сферата на пчеларството. Той е ръководител на лабораторията по пчеларство, пък към Експериментален институт по зоопрофилактика на Лацио и Тоскана. Мариано Алеандри се нарича този институт в Италия. За съжаление, неговият колега Микеле Мортерино не можа да дойде поради заболяване. Но въпреки това ще имате възможност по време на изложението и след това, в рамките на тези 2 часа, помагайки ви доктор Ивелин Маринов, търговския директор на Примавет, и Десислав Григорова, да зададете всички свои въпроси и най-вече да чуете за добри практики в Италия, с която мисля, че сме на една климатичен пояс и имаме много близко не само в историята и културата, а и в областта на пчеларството. И така, професор Фортамо, доктор Маринов и Деси. Заповядайте. Здравейте, колеги, аз само ще добавя нещо към това, което вече беше казано. В тези 2 часа ще се запознаете с опита на италианските пчелари с техните проблеми и опита им при решаването на проблемите. Те са почти като нашите, само че имат и други, които са интересни да ги чуем тези проблеми, за да не ги допуснем при нас. След това ще имаме възможност да дадем думата и на професор Горбулова, доколкото знам, и ще ви дадем възможността да се запознаете с един от начините за идентификация на вашия личен продукт от вашия пчелин. Това е също нещо много интересно, те първа навлиза в нашата страна и се надявам да ви е от помощ. Сега как ще потече първата лекция на професор Формато? Той ще говори, Деси ще превежда, пък ако има нужда, аз ще се намесвам в по-специфичната терминология и там, където нещата стават прекалено ветеринарно-медицински и пчеларски. Съвсем спокойно, даже искам да ви помоля да не се притеснявате, да не прекъсвате, да питате. Важното е да изясним неясните моменти, отколкото да останате така просто казани. Предварително ви благодаря за вниманието и дано да сме ви от полза. Hello everybody, good morning. Здравейте на всички, добро утро. And before all I want to thank Dr. Ивелин Марино. Искам преди всичко да благодаря на доктор Маринов. And Primavet for inviting me. И на Primavet за поканата. Like the Plemen Beekeeper Association and Professor Julian Stancher. Също така и на Племенската асоциация на професор Станчер. So this is my first time here in Bulgaria. Аз съм за пръв път в България. And I want to thank Dr. Ivo, because he helped me very much knowing the history of your country. И благодаря на доктор Маринов, защото ме запозна с историята на вашата страна. It's very interesting. Много интересно. And so I'm here just to give you a frame of the Italian beekeeping. Искам да ви пресъздам рамката на общата ситуацията за пчеларството в Италия. Yes, and when I told to Dr. Riccardo Sebastianini Giannoni
that is the General Secretary of Epimondia. Генералния секретар на Epimondia. Yes, that I had to come here. И когато му казах, че трябва да дойда тук. That he is in Italy like me. Той също е италианец като мен. Yes, and he told me to bring you warm greetings. Ме помоли да ви предам топли поздрави. So he say warm greetings to our Bulgarian beekeeper friends from Epimondia. Поздрави на пчеларите в България от Epimondia. And he remember you. И иска да ви напомни да присъствате на Epimondia в Истанбул 2017. Exactly, Istanbul 2017. Пчеларството в Италия. Beekeeping in Italy, like here, we have a long tradition. Както и при вас и при нас има дълга традиция. As we'll see, the production of Italy in honey is very similar to the Bulgarian production. Производството на мед в Италия е много подобно на това в България. Yes, so we have 1,157,000. Броя на колоните. Виждате 1,157,200 and 70,000 beekeepers. И 70,000 пчелари. So in Italy there are different monofloral honey. Произвеждаме различни видове едноцветен мед. Like you are here. Както и при вас. These are the main kind of monofloral honey we have. In Italy, beekeeping is under three different ministry. Пчеларството в Италия се управлява от три различни министерства. So the Ministry of Health for Министерство на здравеопазването. Competencies about the honeybee health. Относно здравословността на меда. And we have the Ministry of Agriculture. Министерство на земеделието. Yes, as they have the competence for the productivity. Те отговарят за производителността. The environment, about the problems with the environment and pollination and pollution. Министерство на околната среда за замърсяването, екологичността, органичността. And at the end, the Ministry of the Education, from where we have the universities, where there are important institutions for the research. И не на последно място, Министерство на образованието, които отговарят за проучванията, различни проучвания и експерименти. Okay, so I am a veterinarian. I work in an official laboratory. Аз съм ветеринар и работя в официална лаборатория. As you can see, in Italy there are different official laboratories. Както виждате, в Италия има различни официални лаборатории. Each dot is a laboratory. Всяка точка е лаборатория. And I am in Rome here. Аз съм в Рим. And we are under the competence of the Ministry of Health. Ние сме под компетенцията на Министерството на здравеопазването. So my institute mainly works in these two regions, that is Latium region and Tuscany. Моят лаборатория работи най-вече с Лацио и Тоскана. And our activities are mainly on this sector. Нашите дейности са основно в тези, в този сектор. So for diagnosis of honeybees, diseases. Диагноза на заболяванията на пчелите. We give support for the legislation of the institutions. Даваме подкрепа за легализацията на институции. We realize activity, research. Проучвания. And melissopollenology, that is the study of the pollens that are inside the honey. Изучаване на полените. We give technical support to beekeepers and техническа подкрепа и обучение за ветеринари и за пчелари. And we realize morphometrical analysis. И също правим анализ. To understand the race of belonging of the bees. За да разберем. Yes, to understand, for example, in Italy we have Apis mellifera ligustica. So if you want to know if that family is of ligustica or not, you have to verify the породата на пчелите,
the wings of the bees. So we study the wings to understand if it is Lycus sigma. So just because you know, so far in Italy more or less half percentage of the bees are no more ligustica, they are breeded with other different races. Повечето пчели са в Италия са смесени, смесена порода. Because of importation from outside. So the beekeeping associations, we have five national национални асоциации на пчеларите. And within these five beekeeping associations, one is specifically dedicated to royal jelly. Една е изключително се занимава с пчелно млечце. And another one is specifically addressed to queen breeders. И една за тези, които отглеждат майки. This at the national level. Това е на национално ниво. Yes, and at the regional level, на we have ниво, six associations of beekeepers in the Latin region, в Лацио, and и three in Tuscany. Тускани. So this is to have an idea of the honey production at the global level. Това е на глобално ниво, каква е тенденцията в производството на мед. Това е книгата демонстрира. So the worldwide production of honey has globally increased to 1.5 million of tons in 2010. През 2010 се увеличила с 1.5 милиона тона. And if we go to see by country, ако разгледаме по страни, China is the first, Китай е на първо място, place for the production. The second place is the European Union. На второ място Европейския съюз. And so, if we go more in detail, ако влезем повече подробности, as I told you before, you can see Bulgaria and Italy, they have a very similar honey production. Както ви споменах и преди, са много подобни Италия и България в производството. So only a few European Union countries are completely self-sufficient. Само малко страни са изцяло. And so they need to self-sufficient. They produce enough for the demand. А те произвеждат достатъчно за самата държава. Internal demand. So they have to import honey. Не имат нужда да внасят мед. So only Spain, Hungary and Romania. Това са they are able to Испания, produce enough. Унгария и Румъния. They are able to produce enough to satisfy the internal demand. Достатъчно за да задоволят вътрешното търсене. So, this is Spain is at the first level. Испания на първо място. This is Germany. Германия на второ, Унгария на трето, после Румъния. So now we speak about varroa. Сега ще говорим за okay, so we speak about mainly four diseases. What is happening in Italy about these four diseases? Etina tumida, you know that since 2014 is in Europe and it is in Italy. Сега ще поговорим малко за заболяванията. Вие знаете за нашия голям проблем, малкият кошерен брънкър, който 2014 година ни засегна доста сериозно. Okay, and we speak about what is happening with varroa, that is the main problem in Italy for beekeeping. Ще поговорим и за варола, варотозата, която е основният проблем за нас в Италия. And we speak about the American and European foul blood, what is happening. Ще говорим за американския и за европейския гнилец. So you know, varroa is worldwide the main problem for beekeeping. Знаете, че варотозата е световен проблем за пчеларството. And so we can consider this disease that cosmopolitan except for Australia. Знаете, че проблемът е космополитен, разпространен по целия свят с изключение на Австралия. Okay, this at work, but it doesn't work.
We had some regions that had to become red because of the трябваше тук да се появят червени, не, червено оцветяване регионите, okay. Но нещо не тръгват, не се оцветяват. So it happened that from here Varroa went over all the world, except Australia. Като се тръгне от азиатския регион, от целия свят се разпространява, но в Австралия е няма. So this is the an example of the protocol that we adopt in Italy. This line is the amount of varroa inside of the hives. Тази линия показва количеството на варроа в кошера в продължение на месеците през годината. So this is spring and we make a treatment normally at the beginning of the season. Виждате през пролетта каква е концентрацията. Ние в този момент правим едно третиране. So we have the honey collection and at the end of the production after that supers have been removed we realize another treatment that и след събирането окончателното на меда ние правим още едно третиране. If you don't realize this treatment, probably bees will die in this period. Ако не се направи това третиране при нас, по всяка вероятност пчелите в следващите 1-2 месеца ще са зле или загинали. Okay, and another very important treatment is realized here. И имат и още едно третиране за разлика от нас. That is in autumn or winter, it depends by the areas. То горе-долу съвпада с зимния период, но зависи от района, където се прави. Because beekeepers use the natural stop of the laying eggs by the queen. So in winter, or it depends by the area, in some area between October and November, or here between the end of December and January, we have the brood interruption. В някои случаи, в някои райони, между октомври и ноември, в други декември и януари се прави това трето третиране. And so here you are able to realize a very good treatment against varroa, reaching very high efficacy. И в този случай при нас се получава при това третиране много висок ефект. So here you can use oxalic acid, for example. Вие може да използвате, както и те го правят, оксалова киселина в този период. Or you can use hard chemicals, like for example amitraz, valinate. Или може да се използват or ферметрин, for example. Може да се използват също както и те го правят, химическите, синтетичните медикаменти, съдържащи пиретроиди, амитраз. Yes, and this is just a minimum of the treatments that това е минимум от обработки, които те правят. Yes, in the past it was enough one treatment or this treatment, these two treatments were enough. Миналото е било достатъчно да се направят едно-две третирания. Now in Italy you need to repeat several times treatments. В Италия имаме нужда да ги увеличим, да ги повторят по третия етаж. Okay, so these are the products that are registered in Italy. Това са продуктите, които са регистрирани в Италия. So, as you can see, there are not so many active ingredients. Както виждате, има продукти, но няма чак кой знае какво разнообразие от активни вещества. And at the same time, the European Union is working pushing the researchers and beekeepers to adopt always more low impact products or organic products. В същото време Европейския съюз ни призовава и вече започва да ни притиска да създаваме медикаменти с по така биологично действие, с по различни от химическите субстанции. То само да добавя, че вчера си говорихме с него, въпреки всичко, стратегическите продукти за момента остават химическите.
So the organic compounds to treat varroa, they have some advantages, but they have many disadvantages. Продуктите, които съдържат органични субстанции, те имат някакво предимство, но също така и недостатъци. For example, the organic products, they have no impact for the environment or already there are no great problems for residues. Както знаете, органичните продукти с органични субстанции, те нямат, не замърсяват околната среда, не оставят достатъчни количества в пчелните продукти, не създават резистентни отродия на кърлежите. Okay, they have low toxicity for beekeepers. И най-важното е, че имат ниска токсичност за самите пчелари, които работят с тях. And to the other side, they are time consuming. От друга страна, пък един от големите недостатъци при повечето от продуктите е, че са много времеемки за приложение. And they have the problem that frequently they have not uniform efficacy. Не всички са с еднаква ефикасност. And they have problems of low efficacy. И също така често се наблюдава проблема с ниска ефективност. So this is the challenge for my institute. Това е и едно предизвикателство за моя институт. And for the beekeepers also. И за пчеларите също. That is trying to enhance the efficacy of these products. Да се опитаме да повишим ефикасността на тези продукти. And trying to reduce the time that the beekeeper have to spend in the apiary. И да се опитаме да намалим до минимум времето, което пчеларя използва, отдава, за да използва тези продукти. So just to give you an idea of what we are saying, in 2008. Само една идея да ви съсня, да ви запозна, да ви дам идея за нещо. През 2009. We did a field trial, an experiment. Направихме един терен опит. With a thymol product that is named Apigard. С един продукт, който съдържа тимол, Apigard. Yes, тимол in gel. And we reached the mean efficacy of 58%. Ние постигнахме при този опит конкретно in a summer treatment 58% ефективност with presence of root. Лятно време беше опита и имаше пило. So we tried to contemporary cage the queen. And we obtained during the treatment we obtained 88%. Опитахме се и повторихме опита, като затворихме майката в клетка и тогава получихме 88,9% ефективност. This is just an example on how trying to boost the efficacy. Това е само един пример как те са постигнали повишаване на ефективността чрез нормални пчеларски практики. So see, this is the old and this is the new efficacy. And moreover, you can see that that you have a standard deviation that is the difference of efficacy between different hives that is very large. Here is very small. So the efficacy is more uniform. Тези по-малките, по-бледите чертички на графиката показват девиацията, т.е. разликата в ефикасността при различните кошери. И виждате, когато продукта се използва самостоятелно като продукт, колко е голяма разликата при различните кошери, когато се използва така наречената подкрепа на вкарването, чрез вкарване на майката в клетка. Девиацията е много малка, т.е. ефективността при различните кошери е почти еднаква. Okay. The efficacy of the oxalic acid here is with the absence of brood. Това е един продукт, който съдържа оксалова киселина и при него, при този опит се е получил ефекта, който видяхте.
Okay, so you know that products like oxalic acid or thymol are more effective in absence of root. Знаете, че продукти, съдържащи оксалова киселина и тимол, са много ефективни, когато няма налично пило. So one sector of the investigation at the international level. Едно секторно проучване на международно ниво. Is to verify the efficacy of the treatments in absence of brood, removing the combs. Да верифицира ефикасността на продуктите при отсъствие на пило. So it happened that in summer when you have to treat against varroa. Случва се, че през лятото, когато трябва да третирате против варроа. And you have supers, so you cannot treat. Когато имате магазини или много корпуси. If you take off the combs of brood and you make new swarm. Ако извадите рамките с пило и направите една обводка с тях. You can treat the original hives in absence of brood. И може тогава да третирате оригиналния кошер майка в отсъствие на пило. And allowed this family to continue the production. И да позволите на това семейство да продължи да произвежда. So now I try to explain better. So now we speak about the original hives. What happened? Сега ще поговорим пък за кошера майка всъщност, какво се случва с него. In the original hives, you take off the brood and just leave the storages and the bees, the worker bees. В този кошер, както казахме, махаме рамките с пило, оставаме само работнички. Okay. And about the queen, you can decide to change or to leave the old queen. По отношение на майката, може да решите да я смените или да оставите старата майка. Okay, so you can replace with a new one queen, or you can breed a new royal cell, or you can keep the old queen. Както казах, или нова, или да се произведе вътре собствена майка, или да се остави старата. Трите варианта са възможни. And after you can realize the a treatment, for example with oxalic or thymol or yes, oxalic should be the faster. Ако правите третиране след това с тимол или оксалова киселина, бързо става, доста бързо с продукти с оксалова киселина. In absence of brood. Когато няма пило вече. And after for the swarm, it is very important to move in a different apiary. Какво става с отводката, която сте направили? Вчера спорихме точно по тази част, защото директно ако трябва да преведа, той казва да се премести в друг пчелин. Ама нали говорим за спестяване на време? И стигнахме до извода, че той има в предвид да се отдалечи от основния пчелин, а не да се премести в нов пчелин. Тоест това, което извадихте и го сложихте в кошер за отводка, да се отдалечи от от кошерите майки. Yes, because these are highly infested combs, right? With a lot of varroa. В тези запечатани, в това запечатано пило има висока концентрация на варроа. And so you have to treat these families, these wolves. И всъщност трябва да се третират също и те. Okay. And in this case you have a lot of brood, you can use formic acid or thymol. И в този случай вие може да се ориентирате към мравчена киселина или тимол. And you can reduce the hive entrance. Може да намалите отвора на входа. To avoid robbing. Да за предотвратите нападения и кражби. Okay, so this is a possibility. Това, което ви казах, е една възможност само, която вчера говорихме надълго и на широко, те прилагат в тези пчелини райони.
That is to treat in absence of brood, taking off the frames with the brood. Да се третират стоковите кошери в отсъствие на пило. The other possibility is to cage the queen. Но има и възможност да се постави майката, да се ограничи. And you can cage the queen in small cages, like this. Можете да го направите в такива малки клетчици. Or you can cage the wall frame with the Както with the queen. Както знаете, може да се ограничи върху цялата рамка. Да. As you can see here, there are different cages for the Има различни възможности се предлагат. So the problem of cage the queen is that you need time to find the queen and to put in the cage. Проблемът тук е обаче, че пак отделяме време да хванем майката. And you have to handling the queen if you have to put in the cage, so you must be able to take the queen and put in the cage. Да, и все пак трябва да се внимава, като я хванете, да сложите в тази малка клетка. And after you have a queen mortality. И след това един от недостатъците ще има смъртност на майките. Queen mortality, that is 10% around with the cages. Обикновено доказано е, доказали са, че около 10% от майките поставени в такива клетчици умират. And much lower in the cages. И много по-малък е процента на загинали майки при това по-пространственото ограничаване върху рамката. So beekeepers in Italy at the beginning thought that caging the queen. В началото италианските пчелари казаха, че ограничаването на майката and having less amount of brood, и постигането по този начин на по-малко количество пило, the worker bees had more time to collect pollen. Так пчеларите казваха, че това водело до това, че пчелите работнички имали повече време да събират мед. So we and many beekeepers did the caging of the queen exactly in the blossom time. И много от пчеларите прилагаха това ограничаване на майките от време на време. But we saw that this is the amount of honey that is produced for each hive. Но ние се опитахме да проверим това твърдение и всъщност на тази графика виждате производство на мед в различните случаи. So in the group with without caging the queen, the average of honey produced for each hive was 20 kg. Средното производство на мед в кошери, където майката не е ограничена, виждате в килограми 20,20 кг. And this is the amount of, in average produced by the hive that had the queen entrapped on a single comb. И виждате какво е количество произведено от кошерите, в които майката е That is 13 kilograms. And you have 8 kilograms for the hives where the queens were caged in the single small cage. И имаме около 9 кг производство на мед в кошерите, които са използвали за ограничаване на майката тези малките клетки. So why this happened? Because the Защо това се получило така? Natural situation is the best for the bees, for the queens. Естественото положение на майката е най-доброто. When the queen is on one comb, he can delay eggs. She can lay down eggs. Когато тя е ограничена в една рамка, тя може да продължи да снася. She still produces pheromone. Като по този начин произвежда и феромони. And she is much easier accepted by the bees when you release the queen. По този начин е много лесно е приемат обратно пчелите, когато махнете ограничителните решетки. Okay, so we can say that caging the queen on the comb is much better than caging the queen in a small cage. Това показва, че ограничаването на майката върху цялата рамка е много по-ефективно, отколкото ограничаването е в малка клетка.
And moreover, you can even obtain a higher efficacy against varroa because you have the trap comb effect. И по този начин, ограничавайки я върху една рамка, имате и възможност да увеличите процента на контрол върху варолата, защото тази рамка на практика представлява един своеобразен капан за кърлежите. Of course, you have to remember to remove the comb with the Разбира се, не трябва да забравяте след това да отстраните тази рамка, на която е била. And you have to destroy that comb because it is full of varroa. Гарантирам ви, че е пълна с варроа и препоръчва в този случай тази рамка, след като се освободи майката, да бъде унищожена. So, okay, so after caging, of course, you treat the families, right? With thymol or oxalic. Тук сега, после на шега казано, ще потърся колегите, които внасят, ето те гледат през стъклото, които внасят този продукт, за да ни почерпят. Правим малко реклама на продукта техния, но в този случай, когато правите това ограничаване, добре е да се използва, например, продукти с мравчена киселина. Те в Италия използват този продукт. Okay, this is another filtraia. И тимол също може да се използва. Where we verify the efficacy of formic acid in presence or in absence of brood. Ето какви са резултатите при използването на мравчена киселина при отсъствие на пил. So in presence of brood we had a good efficacy. При наличие на пило ние имаме добра ефективност. In absence of brood we had in opposition what we saw with oxalic acid and thymol. In this case in absence of brood we have a really low efficacy. При отсъствие на пило обаче установихме много ниска ефикасност. So if we want to try to have some conclusions. Ако трябва да направим някои заключения върху това, което казахме. If you want to kill varroa, ако искате да унищожите варроа, oxalic and thymol, they don't have, you don't have, най-добре е да използвате тимол съдържащи продукти и продукти съдържащи оксалова киселина, когато няма пило. Okay, to the opposite, formic acid is more effective when you have brood. Точно в противоположната посока, продукти съдържащи мравчена киселина са по-ефективни, когато има пило. So what we thought to do? We thought to make in contemporary formic acid and oxalic acid. Ние решихме да използваме регулярно мравчена киселина и оксалова киселина. Okay. So this is the formic. Това е някакъв своеобразен изпарител на мравчена киселина, който те ползват. It is used in Germany. Също се използва и в Германия. It is called Nasenede Professional and you have like a bottle that you fill with formic acid 60 or 80%. Тази там бутилчица се пълни и всъщност регулярно се отделя мравчена киселина, която се изпарява от изпарителя. And the drops of formic acid go in this pad that evaporates the formic. Okay, so this is another formic acid product that Това е един друг продукт, който използваме в Италия с съдържание на мравчена киселина. So you have two gel formic acid in gel two pads. Има съдържа две гелни форми. You leave for 10 days and after you change with other two pads. Трябва да престои при нас. Те така го правят 10 дена и след това слагат още две. Okay. Конкретно за този продукт става въпрос. Okay, and the third treatment we compared was with the formic in gel of Max. А другия продукт е, както ви казахме, с мравчена киселина. Този е другия, който е регистриран при тях и ето как го използват по същия начин.
So now we go to see the efficacy of formic acid alone or the efficacy with formic acid plus oxalic acid. Сега на тази графика виждате ефикасността на използване на продукт, съдържащ мравчена киселина самостоятелно. И следващата крива е продукт, съдържащ мравчена киселина с подкрепата на продукт, съдържащ оксалова киселина. Okay. So this is the amount of baroac yield. Това е количеството на убитите вароа, кърлежи. With an acinator. С един продукт, който се казва acinator. This one, okay? Този. So this is acinator. At the end you have 72% of varroa killed. Виждате как в края на третирането има 72, почти 73% убити кърлежи. If you make a contemporary treatment with oxalic acid, ако направите паралелно третиране с оксалова киселина, at the beginning of the treatment and at when you take off the dispenser, ако това стане заедно с насилендър в началото на приложение на третирането и в момента, в който махнете диспенсера, you are able to boost the efficacy to 92. Да се получава един интересен резултат, който така и изстрелва резултата към 93% ефективност почти. This was another the other treatment with Max. See? Max. Това е едно друго третиране с продукта Max. In this case Max alone reached the 49%. Както и на предния опит, самостоятелно използване на този продукт, that is a very low efficacy, където се получава едно ниско на ниска ефективност. And making adding the oxalic acid treatment you can reach 89%. И по същия начин подпомагане с двукратно с третиране с оксалова киселина, видяхте пак се стига до едни задоволителни много добри резултати, даже бих казал. Okay, this was the other treatment with the PETS, Bartterminator. This is Bartterminator. Това е опит, който показва ефективността при третирането с продукт, наречен VAR-терминатор. Терминатор. Yes, you see that the amount of varroa might tend to decrease because the formic acid is reducing in the pads. Mm-hmm. And after when you put the other two pads, you have an increase in the efficacy. Виждате как варира ефективността при продукта, защото поставяте двукратно лентичките с мравчена киселина. Това вариране се получава, защото се изчерпва ефективността на първите две. След това, като сложите втората доза, пак се повишава ефективността. And the same here with the oxalic acid, you see a boosting of the efficacy. И същия ефект отново при комбинирането, подпомагането на продукта с двукратно третиране с оксалова киселина. Слушайте, отново се стига до един резултат близък до 90%. So at the end, the products more or less are the same, the active ingredients are the same. We must find how to make them work better. Така че извода от всичко това, което ви разказах, е всичките продукти почти съдържат едни и същи активни вещества. Добре е обаче да се търси вариант за повишаване на тяхната ефективност, като той показа един вариант, нали, с подпомагане с друг продукт и така. Of course, if you add two treatments, formic plus oxalic, you must have strong families. Разбира се, искам да подчертая, че ако използвате този начин, мравчена киселина, подпомогната от оксалова киселина, това може да го приложите само при силни семейства. Okay. So we have finished the varroa part. Така. Благодари. Свършихме с частта за варроа. Do you want ask something with varroa and after we pass to Etina and the pets? Заповядайте. Да, да. Направо към него. Разбира се, но трябва да чуете другите. Ако искате, ви го кажете. Каква е концентрацията на оксаловата киселина, която ползва?
What is the concentration of the oxalic acid when you use? И може ли да намалим телефоните, ако обичате, звънят през 2 минути? Благодаря за помощта. Okay, before I want to say you just that here I'm here just to give you ideas, different ideas, and after you have to adapt this to your reality, okay? Аз исках да ви дам различни идеи, които вие трябва да настроите към вашите реалности, към вашите условия. Yes, before all, I don't want to give you something that is perfect or is the best. Не ме разбирайте така, че искам да ви дам нещо, което е перфектно и идеално за вас. Just ideas. Това са идеи. Споделям нашия опит. And after you have to find the best for your apiculture here, your temperature and climate. But any case, we have used oxalic acid, apibioxal, that is on trade in Italy, and using the what the label says. So at the end, it seems 3.2% of oxalic acid dehydrate. Използват в Италия продукт, който е регистриран в Италия и се нарича apibioxal. И е с 3.2% концентрация, доколкото разбрах, да. But I can say you that in summer treatments and spring treatments bees tolerate much more the oxalic acid than in winter treatment. Казва, че през лятото понасят по-добре третирането с оксалова киселина, отколкото през зимата. How this evaporator stays in the beehive on the top of it? Okay, you have three evaporators, different ones. So you mean the German, the Nasseneder professional? Имате три различни изпарителя. Колегата запита, чухте, и той отговори, че те използват германски изпарител. Okay, you fill the bottle and after you have three different evaporators, cardboards, great if you have low temperatures, it's cold, smaller if you have higher temperature. Има, пълни се цялата бутилка, която видяхте, но там в частта пред самата бутилка се поставят три различни плаки, които са с различни размери в зависимост от това дали температурата е висока или ниска. And after you just wait that it evaporates, so it more or less 2 weeks. И след като го поставите това, започва изпаряването, което малко или много се доближава до 2 седмици почти. Okay, then what is the percentage of that we use 60%. 60% концентрацията. Колегата, доктор Гечев, извинявай, имаше преди теб. Вие искахте да питате? Исках да питам, но той го зададе въпрос. Той го зададе и понеже не говори за... Исках да знам каква технология ползва оксаловата киселина, но разбрах, че е само на плак. И защото ние я ползваме тук и с капване и с... Ако искате да попитам все пак. И още един въпрос. Сега давайте го да ги поточвам. Въпросът е, преди 3 дена го гледах по National Geographic. И малко като на фантазия беше, но ако има информация на това, да каже, просто понеже ставаше въпрос за биологично пчеларство, напръскат пчелите с обикновена пудра захар. И идеята е, че те като се чистят пчелите, същевременно събират и чистят якарите, нали? Ама колко е като малко като ми се виждам... Ще го питам дали има такъв опит с подразаха. So, the first question is, what kind of technology for oxalic acid treatment you use? Because we have here some pistols which make fog. Okay, sublimation. What kind of sublimation or what you use in Italy? Okay, we normally use trickling with a syringe like this. Like this, for example. Ето това е което те използват с принцовка. Or
Sublimator. There are different sublimators. Или сублиматори, такива изпарители, които ние ползваме. Тук гледам, че се продават на самото изложение. And you put 2 grams of oxalic acid in like a small oven. Слагате 2 грама. And you put inside of the ice. Прилича нещо на котлонче такова малко. And it evaporates. Се опушва. So you don't, in this case you don't have to open the в този случай спестяваме това, че не отваряме кошера. But you don't have to smell it because it is toxic. Но трябва да се внимава да не я поемете, защото е токсична достатъчно. And for this reason we prefer to use the trickling method is much more. От тази гледна точка препоръчваме да се използва опръскването, обливането с much more safety and the final efficacy is very similar. Много по-приемливо за работещия пчелар е това, а в същото време ефективността е почти същата. За пудрата за гръпа. Do you know something like the colleagues saw in, on a TV a method for fighting varroa using sugar powder? Yes. Do you know something yes, more about this? Yes. It is effective or not? If you put just a sugar powder upstairs, it is not effective. But the method is to estimate the amount of varroa that are in the hive. So you have. So the method with the sugar eyes is used to verify how much varroa is in the eye. Mm-hmm. Това се използва като метод за установяване на броя на кърлежите в кошера. So you put 300 bees in a jar. Слагате 300 пчели в един буркан. You put 3 tablespoons of ice powder. Слагате 3 супени лъжици захар, пудра. After you mix, като ги разтръскате, you count how many varroa are fallen. И броите колко варроа са паднали. So the problem is it's difficult to put the sugar in the box and after to shake all the ones. So трудно е, сложете целият кошер в това и да го разтръскате, за да падне както пада буркана. We did that trial. Направихме такъв опит, направихме се. But it doesn't work very much. It's very low efficacy. Но, повярвайте ми, много ниска ефективност, не работи това. You have to shake. Трябва да се разплаща. Представете си да го хванете кошера. When you shake the bees with the sugar powder together, the varroa falls down. Само когато тръскате пчелите заедно с пудрата захар, тогава падат. Okay. Доктор Гечев, заповядай. Известно е, че мрачната киселина се предлага като химически продукт 85% от тестото. It's very well known that the formic acid is on the market as 86% chemical product. You can buy it everywhere in chemical stores. Okay. 60% of the transport, който използват в Италия, пчеларите сами ли го приготвят или е регистриран ветеринарно-медицински продукт? This 60% concentrated formic acid. Is it a registered product or this is a product which the beekeepers can use without registration at home? Okay, so we had that problem in the past, for example with the oxalic acid. Имахме го този проблем, например с оксаловата киселина най-вече. Because all the world used oxalic acid, but it was not recorded. Защото целият свят използвал оксалова киселина, но не беше никъде отчетено как. Какво не беше, нямаше записи, нямаше информация. And after a company decided to register. И след това фирми се намериха, които решиха да регистрират продукти.
So that is for the oxalic acid. Това е за оксалата киселина. And now this is happened. These field trials have been to verify under the authorization of the Ministry of Health the efficacy of this product of this formic acid because тези теренни опити, които ви показах, са разрешени и се правят единствено след разрешение от министерствата, които ви показах, че контролират пчеларството. To verify the toxicity and the efficacy. За да се верифицира токсичността и ефективността. To have data for to register in Italy. За да се получат данни, за да бъдат регистрирани продуктите в Италия. So far in Italy is registered Max is Okay, we know the registered product, but do you use in Italy chemical product which is salt free and is not registered? It happens. Случва се. Unfortunately. За съжаление. But it is illegal treatments. Но това е непозволено третиране. Нелегално, непозволено третиране. There is that problem, yes. No, I show you. Доктор Гечев, друг въпрос или не? Благодаря. Аз благодаря. Заповядайте. Тъй като се търси синергистичен ефект между двата препарата, намаля ли се дозировката на някои от тях? Разбира. These are illegal treatment, for example. А тук преди да говори едни снимки на нелегално третиране. Yes, the beekeeper made by himself Пчеларът си е направил сам някакви лентички. Strip with wood and after put pesticides. И отгоре слага някакъв пестицид. But it is not legal. Practically forbidden. It is you have a fine and after you even have a process with при нас тези нелегални използвания на пестициди на практика забранено. Това е забранено и ако властите установят такова при някой пчелар, го заплашва дори съдебен процес и последствията от това, след това. Yes, this is a problem above all for professional beekeepers in Italy. They want something fast. They don't accept organic treatments. The professional beekeepers, I mean. Професионалните пчелари в Италия трудно приемат третирането с така органични продукти. So I think that the companies should register both organic and conventional products for затова смятам, че фирмите трябва да регистрират и органични продукти на органична основа и химически продукти. Because after the beekeeper can choose to be organic or not. So. И след това пчеларът може да реши сам да прецени какво да използва и какъв тип производство да нали, нали ще органично или не. Another one question from the colleague. Do you decrease the concentration of the products if you use this double using of oxalic and formic acid? Okay, decrease the concentration. Yes. Yeah. Please consider these experimental trials. Be careful to do at home by yourself because. Пак да повторя, това са експерименти. Бъдете внимателни, exactly. Ако решите да правите нещо такова. Exactly. If you want to try something, just make small numbers. Small numbers. Ако решите да пробвате да правите нещо подобно, направете го на малък брой кошери първоначално. And there are research institutes that are able to make your trials, ask them help to verify efficacy and toxicity. Тук има научен институт, който може, ако решите да правите нещо подобно, да ви съдейства да го направите по най-добрия начин, но не и на своя глава. Извинявайте, още един въпрос. Доколкото разбрах от графиката, двете третирания с оксалова киселина са в период август, което ще дойде период с присъствие на пило в кошера два пъти през 10 дни. Интересуваме едновременно с другите препарати, интересуваме какви са ви данните от смъртността за пчелите и евентуално по какъв начин се повлиява след това отглеждането на пило, ако сте правили такива изследвания, смятате ли сте правили?
the trials which show with salicylic acid and formic acid, there is you show that the oxalic acid you used in the times yes. where the brood is present. Yes. Do you have yes. data about the mortality about some bees and about the yes, I have. Following period, what is happened? Okay, so the brood is present. Да, пилото е налично в този момент. But the formic acid is able to kill varroa in the cells. Мравчената киселина убива варроа в клетката. The mortality is, you must be careful. You have to make trials in local, in Bulgarian condition, I don't know. To verify the operation of formic here, and only strong families can pass this. Трябва да се внимава много и да се съобрази използването на продукти с местните условия. И то, както ви спомена и преди това, единствено и само при силни семейства. Yes, you must be careful. Трябва да сте внимателни, колегата е прав като пита. Do you have data about the mortality yes, and the form? Yes, I am, but I am not for the presentation. I can give you and you give him. Да, имам данни, но не съм ги приготвил за презентацията, yes, можете допълнително да ги получите. Some effect on the brood after the treatment. Yes. Yes, the formic acid kills more or less all the uncapped brood. No, especially. Yes. Да. Значи не запечатаното пило, мравчената киселина го убива. But after they have less varroa and the queen is able to produce a lot of eggs. Другото пък ползата е, че имате по-малко варроа, майката си навацва след това. Това беше казано между другото и вчера от колегите, като презентираха продукта с мравчена киселина. With the formic acid you can have problem, but because you have brood, the bees make alone a new one. I didn't hear you. Аз извинявайте, но не чух последното. Аз ще чух последното. Ще предизвивам самосмяна, защото те ми са внимателни. Yes, it's not because treating with the brood, the bees make a new queen, yeah. Usually. Предизвиква се смяна на майката на практика. So, there are no more queens, but yes, but shorter. Okay, so you know American and European fowl brood. Сте запознати с американския и европейския гнилец? More or less, in Italy we have 5% of prevalence, more or less. Ние имаме около 5% заразяване, разпространение с тези. And it is these are endemic diseases. They are present in all the territory, in all. И това си не е едно ендемично заболяване, има го навсякъде по цялата територия на Италия. So I go faster because time is shorter. Ще се опитам малко по-бързо, защото времето напредва. But I leave the presentation for who wants it, okay? Но презентацията ще има при нас на щанда, например. Чуваме се след това и ви предоставяме. Okay, so these are the outbreaks, for example, for American fowl brood. We had червените точки в Лацио и Тоскана. Това са точките, където е имало избухване на заболяването. Yes, we are the diagnosis laboratory and we found these outbreaks. Ние имаме диагностична лаборатория и го открихме на всички тези места за болезнен. So, this is for the American fowl brood, but European fowl brood, where the larvae are yellow and... Това е европейския гнилец, както знаете, ларвите са леко жълтички и са смачкани, изплескани. Okay, we had any case, many cases. Същата картинка имаме много случаи. Само в тези двата региона го показва.
So what we tried to verify if the probiotics could be able to prevent. Опитахме се да проверим дали пробиотиците могат да профилактират тия две заболявания. And so I show you this experiment that we did in 2014. Един опит, който направихме през 2014-та. And in 2012 and 2013 we did another experiment trying to treat with probiotics family that were sick with the American. Между 2013-2015 направихме друг експеримент, при който третирахме семейства, които са вече болни, засегнати. So in the 2012 and 13 the families couldn't be saved with the probiotics. През 2012-2014 колониите не можаха да бъдат защитени чрез пробиотик. Because the pathologies were too strong. Защото заболяването, вече патологията беше силно изразена. So in 2014 we decided to verify not the therapy but the prevention. През 2014 През 2014 се опитахме да установим, да докажем ефекта на профилактика с пробиотик, а не лечение, както преди това. So we had to realize a very large scale experiment. Направихме много голяма. Ще изчакам малко. Хубава музика, имаме разконцентрира. Could you repeat, please? Yes, we realized a larger scale. Направихме много голямо проучване. With about 1000 hives. С почти 1000 кошера. Half hives were treated with probiotics. Половината от тях бяха третирани с пробиотик. For one month. За един месец. One treatment a week for four times. Едно третиране седмично за 4 седмици. And the other group of hives were not treated. И останалата половина не бяха третирани. And at the end we verified how many cases of American and European fowl brood we had in the two groups. И накрая установихме колко случаи на американски и европейски гнилец имаме в тази група. Okay. So these are the apiaries where we did the field trial. Това са пчелините, където направихме опитите. It is Rome is over there and it's northern to Rome in central Italy. Рим е малко на юг, а това е над региона над Рим в централна Италия. In each apiary, във всеки пчелин, each hives were treated and the other half were untreated. Every hive, half of the hive or half no, of no. the all number. Half of половината от по всеки пчелин, половината от кошерите бяха третирани, другата половина не. And we verified how many cases of American fowl brood and European fowl brood in the two groups. И проследихме какво се случва в двете групи с отношение на заболяването. Okay, this is the treatment with the lactobacillus. Това е прилагането на лактобацилус. Okay. Like very similar to the oxalic triclet. По същия метод, както и приложението на оксаловата киселина. And these are the total number of cases of American fowl brood between March in springtime. We had more cases. Това са случаите в пролетно време на американски гнилец. Okay. And see that in the two groups there are no differences in the numbers of. Виждате, че в двете групи няма разлики в броя на кошерите. This is for the American fowl brood. So this means that the probiotics couldn't prevent American. Това е по отношение на американския гнилец, заключението е, че пробиотиците не помагат. Because American fowl brood is stronger, is more aggressive. Защото вие знаете агресивността на това заболяване. Now we see the other disease, the European fowl brood. Какво се получи по отношение на европейския гнилец? In springtime, like in the other case, we have the highest number of cases. Както и при другия случай, много висок
брой случаи имахме през пролетта. And here you can see that in the control that is the red line. Виждате контролната група, която е червената линия. You have higher number of affected. Имате висок брой на засегнати семейства с засегнати от европейски дилец. So what we could say is that and we did the statistical analysis of course and we could see that after the treatment it was possible to verify the difference between the two groups. So yes, it worked against prevention of European fowl. Се изведаха резултатите, може да се каже, че пробиотиците работят по отношение на европейския гнилец. Okay. Do you have questions about American, European and probiotics? Въпроси по отношение на двете гнилцеви заболявания и пробиотиците има ли? Извинявайте, да. In which form you use the probiotics? It is in powder. Пробиотиците са в прахообразна. That after you soak in water. След което се разтварят във вода. It have to be registered. Да, това е регистриран продукт. Yes. Okay, so now we speak about the small epi. Сега ще поговорим малко за големия проблем, малкия кошерен бръмбър. Малък бръмбър, големи проблеми, както се казва. This is a new pathogen. Нов патоген при нас. For European Union. И за Европейския съюз. Yes, and we must be ready to face this new problem. И трябва да сме готови да го посрещнем този проблем. Even though the big question is we don't know how much it will impact on the bees. Дори поради това, че не знаем до каква степен ще засегне семействата. Probably less in the regions where it is colder. По всяка вероятност по-малко в региони, където е по-студено. But you know that we have different kind of race of bees. Not every race have the same reaction against this pathogen. Знаете, различните породи пчели, оказва се, че те имат различна реакция по отношение на заболяването. So that is the main question. Is this a real problem or not? Is this главният проблем сега е това проблем ли е или не е? Задаваме се този въпрос. Any case, what is sure is that the European Union don't want this pathogen. И накрая отговорът е, че Европейския съюз не иска този патоген. And so the biggest effort is to destroy the affected hives. И най-големият проблем е, най-голямото усилие, което се полага в момента е да се унищожат семейства, засегнати от малкия кошерен бръмбър. So as you can understand, it's not an easy problem in Italy. Както подразбирате, никак не е лесен проблем за решаване в Италия. Okay, so this just to tell you something about the cycle of this parasite. Само искам нещо да разясня по отношение на цикъла на развитие на паразита. Yes, as you can see, it is more or less one third of a bee. More or less is like. Както виждате, той е толкова маничък, горе-долу една трета от тялото на пчелата. Yes, and this coleoptero is attracted by the smell that comes out from the hives. И него, това бръмбърче го привича миризмата, аромата на пчелното семейство. So the parasite flying enter in the hives. И той си лети и влиза в кошер. And lay down eggs. И изнася яйца. Small, very small eggs. Много малки яйца. Very difficult to see. Много трудно се виждат.
I was in the outbreaks of this disease and it was impossible to see the X. Аз присъствах на място, където имаше заболяването и наистина е изключително трудно, почти невъзможно да се видят яйцата. Okay. After the X, the larvae hatches. So larvae are the real problem. Най-големият проблем са ларвите. След като те се излюпят на практика. Because the larvae eat everything they find in the combs. Защото те ядат всичко, което намерят в коша. And they defecate and you have fermentation of honey and и по този начин се изпражненията им предизвикват ферментация на меда. And in the worst cases you have the family that collapse. И в най-лошия случай семействата колабират, умират. If you go in South Africa, ако отидете в Южна Африка, you can see it's very normal. This parasite is inside of the eyes, living together with the honeybees that they have there. Ако отидете там, ще видите, че този паразит е в кошера и си живее нормално заедно с пчелите. Because those bees are already adapted. Our bees are not adapted. Защото тези пчели вече са се приспособили към паразита. Нашите не са. After 14 days, the larvae that have eaten food inside of the comb. След 14 дена ларвите, които се хранят във вътрешността на кошера, leave the hive, borrow the soil. Напускат кошера и се заравят в почвата. Down the hives. Обикновено под кошера. And it pupate. Появяват се така наречените in the soil. Димфи. And in the soil and after 3-4 weeks the new adults emerge from the soil. Така видите, извинявайте, след 2-3 седмици се появяват, се излупва отново бръмбърчето. So as you can see, this pathology like varroa is living the effect of globalization. Както виждате, този проблем, това заболяване е един ефект от глобализацията. From South Africa, от Южна Африка, where it is endemic, където е ендемичен проблем, US, вече пренесен Африка, Съединените щати, Северна Африка, Австралия. In 2004 in Europe we had the first introduction. През 2004 в Европа установихме първия случай. With honeybee queens, but при майки. Thanks to the control realized it was possible to destroy the import. Поради бързия контрол беше възможно да унищожим паразита. And after in 2014 we have had in Italy. След 2014 вече го имаме в Италия. See, in this area, this really областта, really limited area. Една ограничена област. And here you have an important port, international port. Точно в тази област има много важно пристанище, международно пристанище. So probably it arrived through the boats, like in the US. По всяка вероятност сме си го пренесли с корабите, както и Съединените щати. Okay. So as I told you, the measures that must be adopted are this, the destroying of the ice. Както ви казах и преди малко, мерките, които трябва да се предприемат, е унищожение. And what happened in 2014? We had 3000 hives destroyed. През 2014 година ние унищожихме 3000 кошера. 61 apiaries in total. 61 пчелина на практика. 60 in the province of Reggio Calabria, that is the 60, тези 61 пчелина бяха в регион Калабрия. And one case in Syracuse because of migratory beekeeping. И един случай имахме и го унищожихме в Сиракуза, в Сицилия, поради предизвикан от подвижното пчеларство. All these cases were from September to December. Всички тези случаи бяха от септември до декември. After that time,
След това, това са 60-те пчелина, които са изцяло унищожени, и единия, който е там долу. Yes, the Red Cross are the affected apiaries. Червените точки, червените кръща са засегнатите и унищожените пчели. And after December 2014, it seemed that it was possible to eliminate the parasite. След декември 2015 беше така. Because ясно, че можем да го унищожим паразита. Because we had a free time, the time without new cases. Имахме достатъчно дълго време без нови случаи. From 23rd of December to August 2015. От 23 декември 2014 до август 2015 нямаше нови случаи. And after we had the new the first outbreaks of 2015. И след това пък се появи още един случай през септември 2015. Until December 2015. До декември 2015. So it happened that this parasite increased in spring. At the end of summer, you can see it. It is not easy to identify in the hive. And after it stopped the multiplication because of the temperature. Ясно е, че през пролетта и лятото се случва всичко, но трудно се установява. След това спира през зимата, защото поради температурите. So in 2015 we had 29 apiary destroyed. През 2015 унищожихме 29 пчелина. 800 hives. Което беше около 800 кошера. So these are the new cases of 2015. Това са новите случаи 2015. As you can see, the area is always the same of 2014. Както виждате, района е същия както през 2014 година. See, this is 2014 and 2015. More or less, the area is the same. So the problem here is the migratory beekeeping. Проблема в случая е подвижното пчеларство. According to a study of EFSA, European Food Safety Authority, според едно изследване на Европейската агенция за безопасност на храните, if this parasite should arrive to Abruzzo, that is 200 kilometers from here, 250 kilometers, it should need 100 years. Ако трябва 100 км да измине, това ще му трябват 100 години. But you know that migratory beekeeping in 2 hours they makes 200 km. Знаете, че подвижното пчеларство тези 100 км ги преодолява за 2 часа. So the real problem is migratory beekeeping. Така че ние знаем, че истинският проблем е в подвижното пчеларство. In the affected hive, you can see the signs of this parasite, you see? They like very much the candy with pollen. Виждате тук къде се развива паразита, обичат много да си хапват тесто с прашец. And what is now a proposed study to the ministry is to verify different kind of traps. Министерството е имало предложение да се установят различни начини за хващане, капани. Because we have seen that polycarbonate traps didn't work. Установихме, че поликарбонатните капани не работят. And after there are other traps, for example these beetle blaster traps, these are expensive and you cannot reuse. След това използвахме един така наречен бръмбър бластер, капан. Проблема обаче при тях, той е много ефективен, но проблема е, че не може да се използва повторно. So now we are verifying how much these new traps works. This is like super wipes to clean the house. You know that the bees destroy a little bit this pad and
the beetles become trapped through the legs. The same for this polyester. Това са някакви такива подобни на салфетки капани, които захващат за краката бръмбарите. И те не могат да се отделят. Благодаря ви за вниманието. Професор Бургова, разбрах, че вие нещо имате да кажете по темите, които обсъждаме. Попълниха ни анкетни карти, които касаят варотозата и нозоматозата в нашата страна, нейното разпространение. И ние сме приготвили, понеже колежката се изнесе, една презентация какво до сега сме видяли по отношение използване на продукти, тяхното прилагане, което е много важно за опита на пчеларите. Това, което говорихме за варотозата, че трябва да се използват регистрирани продукти, да се изпълнява всичко, което е написано в етикета, доза, време на третиране и така нататък.